млади български юристи в Америка, за да проучат най-добрите практики и да вземат и приложат в работата си онова, което им липсва тук. Близо 20 на дни, 8 съди, 8 прокурори и за първи път 8 адвокати прелетяха океана и смениха на сушата 3-часови пояса, за да научат най-доброто от правосъдието на Америка, да споделят с колегите си мъките в работата и да поискат и почерпят идеи за по-доброто, за истинската независимост и далеч по-различните условия на труд. В теми да ви срещаме с съдия Галя Вълкова и прокурорът Виктор Тарчев, за да разберем от първо лице колко има да извърви българското правосъдие. За да заминат двамата магистрати заедно с още 22-ма техни колеги, нарочно жури отся от всички над 150 кандидата. Всъщност, какво точно е това обучение? Програмата предоставя възможност на участниците в нея да се запознаят с съдебната система на САЩ, показвайки работата на съдии, прокурори и на адвокати. Тъй, че в тази връзка отговор не може да е толкова еднозначен. Дотолкова доколкото аз работя като съдия, за мен е интересно на съдиите развитието на върховенството на закона при тях. Така че максимална степен да се послужва в обществото. Какво от наученото обаче може да бъде приложено в България? Възможно ли е да внесем опитът у нас? Аз имам интерес в областта на медиацията и дотолкова доколкото щатите са държава, в която медиацията е най-силно развита, наученото ми беше много полезно за това как се изграждат съдебни центрове, как се запознават гражданите, които идват в съда и впоследствие стават страни по делата, с възможността да се ползва тази услуга, как тя да се популяризира и, например, това, което споделиха като важно, е необходимостта от съвместна работа на съдии, адвокати и представители на обществеността в развитие на медиацията, защото в момента, в който само един от, например, само съдиите работят, адвокатите не я припознават като своя кауза и съответно не желават да участват активно. И всъщност до толкова, доколкото това е взаимно полезно начинание, ми се струва, че тепърво е важно да се започне работа в тази обединени сили за развитието. Но България остава субективен към тази възможност да реши спора си и твърдо упорито решава всеки път дори за най-древното нещо, както се казва, съдодупка. Като съпоставяте нещата там и нещата тук, виждате ли въобще, как да кажем, перспектива да тръгнат успоредно или това са две различни вселени, които никога не биха могли? Интерес на истината, те са помогнати до толкова, доколкото по определен видове дела медиацията е задължителна. И в този смисъл тя е много по-широко застъпена. Истината е, че при нас все още не е достатъчно позната, не толкова, колкото нас би не си искал да бъде. Но в момента, в който съдията отдели време на страните, за да ги запознае, защо тя би била полезна, те в общия случай приемат да участват и да използват тази възможност. Тъй, че аз мисля, че този път трябва да се извърви и да се работи активно в насоката да обръщаме тази народопсихология на съдодума. Като казвате, че говорим за върховенството на закона, всъщност, завидяхте ли на вашите колеги тази страна, в която всеки съдия си има собствена зала? Страна, в която всеки съдия не само си има собствена зала, има си двама помощника, които се занимават с подготовка на делата. Съдията не рови по делото, за да търси призовки и да види дали са редовно призовани страните. Той не обездвижва искане и молби за такси. Той се занимава с същинската съдийска дейност, която изисква професионална намеса и в този смисъл чисто чиновническата работа не смето от клещата, но за да има време наистина се отучи в това, което е важно и предполага същинска съдебна намеса. И да, завидях им не само за залата и за сградата, особено на съда в Денвър, завидях им за това, че могат да се занимават с това, с което наистина са полезни, за разлика от нас. При нас
голяма част от нещата са стоварени на главата на съдията и след това той се чуди как да изпълнят домашни и да стигнат писане на решение. Възможно ли е да догоним тези идеали? Достижими ли са тези мечти за българските магистрати? Защото оказва се, не само сградата, не само заплатата и не само натовареността са различни от нашите. Надявам се да ги стигнем. Стига този прагматичен подход, който имат американците, да бъде възприят у нас. Защото е безсмислено да търчим на едно и също място. Следвайки правила, които очевидно не дават резултат, помислим как да бъдем по-ефективни. Истина ли е това, което виждаме по филмите за американските съдебни процеси или нещата нямат нищо общо? Хората, с които се запознахме, твърдят, че до голяма степен това не е истина и е преекспонирано. Така че в тази връзка от видеото за 3 седмици аз не бих могла да се ангажирам с категорична позиция истина или неистина, но поне по отношение на видимите условия за работа, силно застъпеното състезателно начало, това е истина. Съдият е този, който следи процеса, занимава се с това какви доказателства са допустими, как се прилагат процесуалните норми и остава на страните да докажат тезата си. Така че това, което виждаме, е така. Той няма изследователски функции. Идеал за правосъдие ли на американската съдебна система? Тя е различна. Не бих казал, че идеал за правосъдие, дотолкова доколкото не може правилата в една система в един съвсем различен демократичен контекст. Изведнъж да се принесат и да кажем, ето това е идеал, който ние ако го следваме, ще успеем да достигнем някакъв аналогичен идеал на съвършенство. Ние имаме своите специфики и трябва да мислим как онези добри практики и мислим да бъдат приложени при нас с оглед спецификите на нашето държавно устройство. Дали обаче, ако всеки съдия у нас има по двама помощници, ако всеки съдия има собствена зала за заседания, ако е много по-малко натоварен, съдебната ни система ще заработи така, че обществото да й повярва? Ще стане ли по-бързо правосъдието и най-вече ще повярват ли хората в това, че съдът е справедлив и не корумпиран? Ако всеки съдия си има по двама помощници, се предполага, че ще работи самия съдия по-бързо, защото тази най-същинска работа наистина ще бъде снета от него, което ще доведе до възможност да постановява актове, свързани с развитието и крайния изход от делото в по-разумен срок. Не знам колко обаче това е свързано с достигане на един идеал, защото освен бързината, има много други компоненти, които правят изхода от процеса справедлив. Всъщност, можете ли да кажете, че американската съдебна система е по-независима от българската? Това е държава, която е открита за критики. И в този смисъл, това, което бе споделено, е, че те се опитват да намерят баланс между осигуряване правото на свободата на изразяване на мнение и това да бъде отстояване на зависимостта на съда. И в този смисъл са много внимателни, включително по отношение на журналисти, като всъщност на информацията, която се търси, се опитва да бъде дадена една допълнителна, обективна гледна точка и всъщност съда да бъде отворен, да е прозрачен с работата си. Как гледаха на вас американските съдии? Американските съдии се очудват, че може на 30 няколко години да се съдя в България. Тъй, че за тях това е съвсем различна гледна точка, на ставаш съдия, след като си работи години наред. Утвърдил си се като адвокат. И едва след това се назначен, тъй че първото нещо, което направиш впечатление, нещо много.
За 3 седмици млади магистрати и адвокати прелетяха океана, за да видят как функционира съдебната система отвъд него. Обучение и обмяна на добри практики. Така прокурорът Виктор Тарчев описва своите 3 седмици зад океана. За ползите. Има неща, които могат да се приложат, и неща, които е трудно да се приложат. Американската съдебна система изглежда по различен начин от нашата. Като народ спецификите е, че съдиите си избират от народа. В различните щати е различно, но като цяло е така. Което тук е напълно неприложимо, но има много механизми, които биха могли да, които биха могли успешно да се приложат у нас, да бъдат възприяти у нас и които спомогнат за едно по-добро взаимодействие между съдебната власт и обществото. А в прокуратурата, ако трябва да погледнем, ако говорим за обвинението, кое е онова, което видяхте там и можете сега тук да приложите в работата си? Прокуратурата в щатите се ползва с изключително високо обществено мнение. Хората са абсолютно убедени, че прокуратурата действа законно, съобразно интересите на обществото и защита на обществения интерес. Една от причините за това е, че има много механизми, по които обществото е въвлечено в работата на правосъдните органи. И това много спомага за развитието в отношенията. А какво пречи? Американците са много практични хора. Те възприемат правосъдието като услуга и правят всичко възможно да подобрят тази услуга. Нито прокурорите, нито съдиите се считат за избрани от Бога, които право раздават свише. Всеки един от тях знае, че дава правосъдна услуга на обществото, работи за обществото. И в крайна сметка тази постоянна мисъл как да бъде подобрена правосъдната дейност, така че да е ефективна и справедлива, а в крайна сметка води до такива резултати. А какво пречи доверието в българската прокуратура да е по-високо? Хайде да не на такива висини, но да е по-високо. Защо не ви вярват хората? Вие сам го казвате. Трудно ми е да кажа, че не ни вярват. Не съм сигурен, че хората не вярват. Дори напротив, смятам, че доверието в прокуратурата се повишава. Зависи, може би, отделни прояви, колеги, които се дискутират обществено, създават такова впечатление, но не всеки прокурор е такъв. Напротив, редовия прокурор, който съвестно изпълнява работа си, го прави тихо, кротко и в крайна сметка води до обществено полезни резултати. И от това не е винаги интересно. Когато бяхте в Америка, видяхте как се развиват съдебните процеси там. Има ли нещо общо с това, което виждаме по филмите, или нещата са коренно различни? И да, и не. Има общо. Има съдебни заседатели в щатите, където сме свикнали да гледаме по филмите. Всъщност Америка и чрез филмите рекламира своята съдебна система. Това е един от начините не само да се рекламира навън, но и да се възпитава и гражданско общество в щатите. Знаете, че всеки ученик в училище, студенти, изобщо в образованието, в гражданското общество се широко е застъпено в познаването на Конституцията, на законите. Какво е независимостта на магистратите в Америка? По какво това явление там се отличава от независимостта у нас? И доколко свободата да вземаш сам решенията в работата си зад океана е възможна тук, където негласно се твърди, че се работи под натиск. Останах с впечатление, че върховенството на закона там е от изключително значение. Има правила, простички и яснички, които се спазват от всички. Може би има изключения и там, като във всяка една друга държава, но още ми усещане, че върховенството на закона се зачита от всички. Не се правят изключения. От най-елементарната проверка, която се прави при влизане в съдебната зала, до самия процес, човек остава с впечатление, че правилата са еднакви за всички, без да бъдат правени изключения. А на вас ви прави впечатление, че това в България не се случва? Не съм казвал, че такова нещо ми направи впечатление в България, просто това ми направи впечатление в щатите. А можем ли ние като тях? Смятам, че можем, да. Смятам, че можем. Има механизми, които могат да спомогнат за това. Просто трябва воля и усилия. А защо не го правим до сега? Или поне така изглежда?
може би така изглежда, лека по лека започва да се прави. Но всичко, всичко трябва да започне с промяна на общественото мнение. С правосъзнанието на хората. Кой да го промени? Всеки един от нас трябва да го промени. Както държавата да работи за това, така и хората вътрешно да го пускат. Всеки трябва да се научи да спазва закона. Когато това се нарича пример отвътре, когато започнете да работите в една система, в която всички спазват закона, на вас ще ви бъде много трудно да не го спазвате. Можете ли да кажете, че американската съдебна система е идеалът? Не мога да кажа. Просто ние се запознахме с един модел, до някъде различен от нашия, обогатихме знанието си, правната си култура и на тази база сме си направили съответни изводи. Какви са вашите? Изводите са такива, че необходимо е действително хората да, включително и магистратите, всеки един от нас, да започне да мисли за утвърждаването на демократичните ценности и за върховството на закона. Всеки ни трябва да започне да го прави и да мисли в тази насока. Това е основата, за да се изгради наистина една функционираща, добре работеща съдебна система. Аз съзнавам, че примерът трябва да идва в рода. Ние като държавни служители трябва да даваме пример за това нещо. И всеки един от нас трябва да се подчинява на закона и по този начин хората ще видят нашия пример. Какво е независимостта? Независимостта на първо място е вътрешно усещане, което трябва да бъде отстоявано. А за да бъде отстоявано, трябва да бъдат предвидени съответни механизми и гаранции за това. Независимостта на магистрата е преди всичко вътрешно състояние, което трябва да бъде гарантирано обаче посредством закона и посредством самата организация на институцията, в която работи съответния магистрат. За да може да бъде реално и ефективно осъществявано. По какво се различава независимостта на българските от американските магистрати? Не мога да кажа, че едните са по-независими от другите. Това, което ми направи впечатление там е, че независимостта и изобщо демократичните ценности се гарантират посредством на първо място пример от самата институция, в която се работи. От най-високо ниво все по-надолу. На следващото място всеки в тази система работи по този начин. Съответно, когато има човек, който не спазва тези ценности, има различно виждане за нещата, той се чувства некомфортно в тази система. И малко или много бива принуден да изпълнява този тип поведение. На следващото място разполагат с изключително подробно развити етични правила. Правила за работата им не просто да са написани в етичен кодекс, с всяко правило е подробно развито със съответна практика за това нещо. И това на пръв поглед може да изглежда като бреме за съответния магистрат, защото са създадени съответни правила за неговото поведение, но в крайна сметка това е изключително сериозна гаранция за неговата независимост, защото той знае какво му е позволено, какво може да направи, как може да го направи, как да се държи в съответни ситуации, които са проблеми за него. Затова има и изключително добре работещи, ефективно работещи етични комисии. Когато даден магистрат се колебае в определена ситуация как да постъпи от гледна точка на етика, той винаги може да се обърне към тази комисия и да получи становище. В крайна сметка това на него му дава свобода за работа. Накрая е редно да кажем, че българската и американската съдебна система не са еднакви по структурата си. Всъщност, индустриалният подем става причина за различни промени още във времето на Рузвелт. А специална комисия към Американската адвокатска асоциация предлага правни средства и изготвя законопроекти. Целта е само една – край на забавянето на делата и прекомерно изразходване на средствата в съдебния процес. Всеки щат обаче има общ съд, като останалите са негови клонове. Отново
цяло идеята е край на ненужната административна работа, дублирането на документите и архивите, а преди повече от 100 години вече е в сила кодекс, реорганизиращ федералните съдилища. Законопроектът за съдиите пък се заема с задачата да проучи условията за работа в федералните съдилища с цел назначаване на съдии според нуждите. Но в началото на 60-те медиите и част от учените отново не дигат глас, че съдебната система не работи. Критиките отново са срещу бавната система. Наяви излиза доклад, който дава възможност на съдебната реформа да тръгне в друга посока. В началото на 70-те почти всеки щат е успял да приложи на практика част от препоръките, съдържащи се в изследванията, посветени на съдебната реформа. Вече близо 40 университета предлагат обучение за магистър по съдебна администрация. Но всичко това се различава от действителността у нас. И съдии, и прокурори от районния съд вече са готови да излязат на стачка, ако нещата с сградата не се променят. Коректно е да кажем, че този съд сега е разположен в няколко сгради. Районната прокуратура също. Ето само част от думите на магистратите, които ще видите утре в Темида. Аз съм мисля, че търпението на колегите в района съд, включително на служителите, наистина достигне някакъв предел. На година натовареността става все по-непоносима. Не се създават никакви условия за работа. До момента, в който ни излезе на улицата, това винаги ще бъде отлагано, тъй че напълно подкрепя председателя в тази насока, че търпяхме достатъчно и е време ясно да заявим, че така повече не ще продължава. Софийска районна прокуратура и Софийски районен съд, вие знаете, ние сме в една сграда, знаете какви проблеми има. Софийска районна прокуратура е разделена на 5 места. Прокурорите не трябва да идват от различни части на София, за да участват в съдебни заседания. Съдиите работят при човешки условия, а това нещо не е така неща. Със сигурност. Но там държавата съзнава колко е важна правосъдната дейност, за да функционира правилно обществото. И инвестира в това нещо. Самите магистрати също спомагат за това. Пример идва отвътре.